Здравейте, добре дошли с пореден епизод на Чакал с Жорката. Имаме много интересен гост, за жалост отпаднала участничка от Ергена и това е добре дошла Криси. Добре заварила, благодаря за поканата. Много... Радваме се, че си на е гости. Точно това ще кажа, да, много се радваме, че ни гостуваш. Как си? Аз съм супер, а ви изглежда много свежи. <laughs> Стараме се, това е... И усмихнати. Не е само за предкамерата, не е само за предкамерата. Благодарим, че доста хора ни го казват. А, така сега ще поговорим с теб за цялото ти участие, като цяло за всякакви ситуации от Ергена, дори в които може и да не си участвала. Доволна ли си от това колко са те излъчвали? Или дали, ли сте показали показали хубав... дали сте показали в хубава светлина за сметка на цялото излъчване? А, това, от което аз съм доволна, е, че всъщност успях да бъда себе си вътре в предаването и това беше съвет, който ми даде една моя приятелка, за който ще говорим след малко. Да, разбира се, и ние чакаме се да Няма как да не отидем там в този разговор, но да, за мен беше много важно, че успях да бъда себе си вътре в предаването, защото е много лесно да избягаш от себе си с идеята, примерно, да откраднеш малко повече ефирно време, да си малко повече в центъра на нещата. Аз това не съм искала за себе си и знаеш ли, кое е нещо, което най-много ме зарадва? То не беше вътре в предаването, когато бях себе си, а беше сега, когато излезнах, защото уикенда се разхождах, ходих до мола, нали, трябваше да си поздравям някакви неща и там ме спираха хора. Хора, които продават в магазините, такива, които просто се разхождат и ме заговарят. И, ме разпознават, нали, което е нормално, въпреки, че не съм имала толкова много ефирно време, но нещата, които ми казват. След това, начинът по който съм се държала вътре, нали, казват за нас, ти си жена, която носи ценности, има стойност. Нали, поведението ти вътре беше много различно от това на останалите. И мен това най-много ме стопли, че хората са успели да видят част от мен, въпреки така не много голямото ми ефирно време, което за мен всъщност е много по... Стойност. А, преди да сме се отклонили много от темата и да ни очаква този интересен разговор, нашите приятели от Automart BG, най-добрите и най-надежните вносители на коли от САЩ и Канада, гарантираме, абсолютно гарантираме, че ако имате въпроси чудите се или искате да си изберете кола, това е най-удачният и най-добрият начин да я намерите, така че свържете се с тях, ще видите каква фрапантна разлика има в цените, колко е по-нисък пазара, качество и отзивчивост на абсолютно високо ниво. Ние просто ще ви оставим линк долу в описанието, да влезете или във фейсбука им, или в сайта им, за да се свържете с тях. Със сигурност е много зарежащо, още повече хората да оценят твоята същност. Да, и то са някакви различни хора, те не се познават помежду си, някакви супер рандъм. И ме спират и ми Ти първо ще ти го виждаш все повече, повече. Повече, даже може би в момента отзвукът ще е най-голям след като си отпаднала. Да, станала си доста разпознаваема. Отделно от това аз четох коментари да видя какво е масовото мнение Искам на хората. Искам ли да знам? Да, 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 Добре. Аз четох във Фейсбук, както вероятно знаеш, във Фейсбук по принцип са лоши коментари, а не видях почти нищо лошо за Супер. Тебе. Масово хората да. те харесват и казват, че е трябвало да останеш повече, имало много хора, които е трябвало да си тръгнат по-рано. Ти не се ли интересуваш поне малко от отзвука и това хората какво гледат и рефлектират? Може вече сте забелязали, но с чакалчето сме абсолютно еднакви. Даже като се гледам на камерата, доварени седат. <laughs> Спортни екипи от IK Style, български, шити в България, Доверете се на българското, изключително качествени, а съотношението цена-качество е още по-добро. Супер удобни са за спорт и като цяло за ежедневието имат много големи намаления до края на март месец, така че оставяме линк за сайта на IK Style, за да се възползвате и вие. Готови сме, има много наистина много добри опции, много добри възможности и варианти да комбинирате. Избор е голям, възползвайте се и вие. Но още след епизода получих много съобщения от жени, нали, които изразяват подкрепата към мен и съжаляват, че съм си тръгнала. Така че да, такива отзиви получавам много. И всъщност ми е приятно, защото те явно в мен са успяли да не знам, отъждествили са се по някакъв начин с мен, харесали са ме като образ, имала съм някакво поведение, в което те се припознали и сега има кофти, нали, че това нещо излиза от екрана. То, а... Това е целта на повечето формати да се намери всякакви личности да. и хората да припознаят. Със сигурност и докоснала достатъчно хора. Имаше всъщност не малко излъчване. Ти беше даже човекът с супер много синхрон. Имаше винаги те включваха и казваше нещата точно и на място сякаш беше даже страничен зрител и знаеше какво се случва постоянно. Това... Наблюдава ги нещо. Да, точно така. <сък> Специално или просто винаги си така? Аз съм така в живота. Аз съм много аналитичен човек и винаги следя какво къде се случва. Просто обичам да контролирам ситуациите до степента, в която мога. А там вътре ми беше много важно да следя цялата картинка. Нали? Какво се случва, защо, за да знам и аз как да мога да маневрирам. Uh, нали, между тези ситуации. Така че ми беше важно да, да виждам как се случват нещата. А колкото до синхроните, да. Uh, смея да твърдя, че моите синхрони бяха много добри. Да, и на място. Точно, да, е на място и аз ще кажа нещо, но то ще е много синтезирано, кратко и ще бъде точно на място. И на мен много лесно ми се получаваха синхроните. Това не да ги нещо правиме наново. На, на факта, е, че се Да. Точно това е целта на синхроните, да бъдеш разказвача и ти си успява да го направиш дали, на нещо? знаеш, Кой ми направи впечатление, не знам дали си спомнят, имаше една сцена, където, мисля, че беше първата игра или втората, за спортната злоба. Разликата между спортната злоба и агресията. Имахме един такъв казус и това беше реплика, която всъщност аз подадох и тя стана тренд. И то за тя сюжетна линия Да, даже. и <кък> не знам, беше много яко. То сигурно е имало и много други такива, когато нещо те ха, самите продуценти и редактори черпат опит от вас като, като контент и да. когато ти даваш идеи, те ще, бъ, ще, бъв, ще биват използвани. Така а е, да. отвътре ли ти идва това нещо, примерно да си разказвач или примерно до някъде твоята приятелка, за която вече може да поговорим <сък> и да ни разкажеш и за нея ти е дала съвети? А, по принцип нали си аз и ти знаем, че Виктория не е от разказвачите. Тя е цак-цак да, цак, да, цак, да, с, да, с да, голямата да. така тесла. Така че тя не ми е давала съвет да съм разказвач, единството, което ме посъветва е да бъда себе си и да остана вярна на своя образ. А, така че отвътре си ми идват на мен тези неща по принцип. Нали? Аз не мога да се опитвам да, се да бъда нещо, което не съм. Нали? И то за дълъг период ще е много трудно Именно, на екран. Именно, за дълъг период. Просто съм и по-експресивна, може би, от към изкъс и думите просто си. Тези... Те си излизат и си върват. Ти убедили се в това нещо, че трябва да си себе си да го покажеш? Били посветва сега следващия, ако ще продължава веришката надолу по приятелките да участват да напред. ли ги посветва да участват твои приятелки и те да бъдат искрени и да бъдат себе си и всичко? Ако иска да участват, наистина е добре да бъдат себе си. Защото това е образ, за който те представят и пред обществото. Аз няма да забравя, когато бях в МОЛО, съжалявам, че се връщам към тази случка, но много млади момичета, може би 14-15 годишни момичета, нали, говориха с мен, искат да се снимат с мене. И аз си казвам, тези деца, те гледат и какво виждат. Нали? И за това е важно, доколкото можеш да бъдеш себе си, защото някои от тези момичета ще кажат, аз искам да съм ето, като ето тази, която ще ти размаже пая в лицето. Нали? Един ден тя ще се държи по този начин. И това се наслагва и се И се наслагва и се преп... наслагва и за това според мен човек наистина трябва да може да бъде себе си, защото е важно какъв отпечатък оставя върху тези, които гледат и особено върху по-младите момичета. Докато сме точно яко, на тази тема казна. за отпечатъка и всичко, и примера, бях попаднал случайно на твой клип или рил в Инстаграм за, за етикет, за хранене, за да. всичко в тази да, насока. каква степен това е свързано с теб, с твоята сфера или. аз не бях. Аз го изгледах с интерес, това нещо Не рано. си го хейтил, това е добре. Е, не, съ... е, не, не съм го хейтил, защото Хейтли има много, или? Има им. Така ли? Имаше да, Хейт, в да, мен да, да. аз абсолютно го изгледах до край, беше много образователно, по принцип. Радвам се, че е така. По принцип, семейството, в което съм израснала, нали, е така малко по-аристократично, бих казала. И аз и сестра ми, понеже си имам сестра, ние сме отгледани и възпитани по определен начин. Баба ми, лека и пръст, тя беше много голям аристократ. И винаги ни е учила мен и сестра ми как трябва да се държим. Нали? Окей, тя казваше, като изхвърляш букука, трябва да изглеждаш добре. Може би това е малко тумъч. Нали? Но всички останали неща, Uh, които тя ни е научила, за да бъдем така едни дами в обществото нали? и да бъдем възприемани като жени с стойност и с ценност. Това е много важно. И това, което аз искам да направя, всъщност това нещо аз си го превърнах в моя кауза. Наистина искам да мога да помогна на, да речем, определена прослойка от обществото, жени, които искат да имат определено поведение, което да може да бъде печелившо в живота, от гледна точка на това да се чувстват комфортно в определена среда, в която влезнат, да могат да водят адекватни разговори с техните събеседници, да могат да показват своята стойност. Нали, да не бъдат от този тип вулгарните жени, за които най-лесното нещо е просто на, на, втория ден да си легнеш с някой. Нали, идеята ми е на този тип жени, ако имат желание, да могат да им помогна просто да покажат своята стойност в един свят, в който няма много голяма стойност вече. И това е моя лична кауза. И въпреки хейта, който срещам нали, в социалните мрежи, този хейт е много по-слаб от моето желание, всъщност, да продължавам да развивам това нещо. И виждам, че има много жени, които ми пишат. Нали, може, са майки от всякаква нали, възрастова група. Са и ми благодарят. казват, той съвет ми беше много полезен. Имам проблем с това. Предстои ми бизнес среща, примерно, тъй като аз съм в сферата на бизнеса не да знам как да се държа, дай ми съвет. И почват все повече и повече хора да ми пишат и аз се зареждам от тази тяхната енергия и искам просто, не съм да мога да им помогна. За мен моята цел не е да имам 300 000 последователи. Нали? Искам да имам хора, които наистина се интересуват от това нещо и да мога така да им помагам, защото за мен популярността тя има една добавена стойност към обществото, когато ти му помагаш на това общество. Примерно, ако си спортист, нали, допринасяш за това да популяризираш страната си като спортист. Актьор. Нали, ти, ако си популярен, трябва с нещо да имаш доба... като добавена стойност към това общество, да го правиш по-добро, да го учиш на някакви неща. ти, че за е тази популярност? Просто някой да те следва и ми голям праз. Точно масово хората, които излизат от реалити, не си захващат, примерно, някаква тяхна ниша, в която да са добри. Да. И след много кратко време вече никой не ги помни. А ти, щом си избрала тази ниша, съм сигурен, че има много хора, които се интересуват, защото това е нещо образователно и ще има много хора, които те следват, ако продължаваш така много яко. Точно както каза и отзвука, когато хората са щастливи и казват, че получават позитив от това нещо, е много по-силно от самия хейт, така че да. е незначително и съм сигурен, че е зареждащо. Нали, болно ми е да виждам хейт от време на време, но после аз разбирам, че всъщност този хейт той не е лично към мен, нали, той е към липсата на това, че някой е образован по даден въпрос. Нали? Той не знае достатъчно по темата и ти като не знаеш, просто по-лесно е да, да изхейтиш. Нали? Отколкото да вижда за какво точно става въпрос, бе тази жена, защо го говори това. Нали? А, така че хейт има насякъде, дори когато нали, не си популярен, си някой ще изхейти някъде. Неизбежно, разбира се. Дори приятелите те, те хейтат нали? за някакви неща. Как им реагираш и всъщност, сигурно твои близки също четат, как реагират на хейта? И на цялостно от, отзвука върху теб като персона и участието в Ергенът, не само хейт. Тот, защото хейт, хейт е много по-малък. Да, че хейт. нямаш много хейт. Да, то за това беше неуместно, защото хейт има май но, нямаше мацки, много. Имам които ги пръскат от хейт. За тебе не съм видял толкова, но ти ще му казваш, че има. Имам по-скоро от гледна точка нали, нещата, за които те първо почвам да говоря, защото нали, етикет, обноски, как да се държиш на бизнес среща, това е нещо за определена прослойка от нашето общество. Нали, аз не очаквам един байганю, който седи и сяде в тетата с белия потник и се мажа с лютеница. Да, какво ми говори, е. Да, да, да почне да яде с 6 прибора. Нали. Аз да. нямам такова очакване. Така че да, тези хора, за които това не е релевантно, те ще ме хейтат. Нали, защото те не го разбират, те не могат да се препознаят в това нещо. Но има други, които ще се препознаят. Така че моят хейт, нали, хейта към мен идва по-скоро от тези, които няма допирна точка с това, което аз се занимавам, защото за тях не е релевантно. Иначе, като цяло, родителите ми и сестра ми, те са така доста горди от мен, защото съм успяла да бъда себе си и моите приятели също. Прилечете ли си с сестрата, извинявай? Защо не влезнахте двете заедно? Това е добър въпрос. Ами, първо, сестра ми е женена. То и това видяхме, че... Какво? Той Както... тук видяхме, че това не е фактор. Да, доколкото видяхме в сношния епизод. Не е проблем да си женен или да си имаш приятел, така че можеш да си влезе. <ръсвярът> Няма как. Сестра ми, ми е много близък човек и аз много я обичам. И ние така от малки сме минали през много трудности заедно. Аз винаги съм се грижала за нея и съм ми помагала. И не мога да си представя аз и тя да сме в някаква среда на конкуренция, където да трябва да, нали, да се опитаме да се борим за някакъв мъж. Можем да отидем в някакво друго предаване заедно, нали? но в такова не. Просто При... да. Приличате ли си и визуално и по характер? А, не. Визуално Иззовте. не си приличаме, по характер също не си приличаме. Много сме различни с нея. Тя е по-балансирана като човек. Аз съм повече човек на крайностите. Мисля за мен няма средно винаги трябва да си на макса за всичко. Няма, няма време за средно, разбираш ли? Супер, много ми приличаш на една поп-фолк певица. О, не, моля те. Само не ми казвай Луна, моля те. <laughs> не, не, не. Сто, кой ти е казал и Луна? И си чува? Не, е... не, нищо общо. <laughs> аз тук не виждам нищо като тя. Галена, галена, Галена. Ти ги тия неща. Верно. Да, ние с Вики но го бяхме ми говорили. на да. Аз, аз на Вики го бях казал. Тя казва, А, верно има прилика. Галена за мен е комплимент, защото Галена е красива жена. Да. Луна, може би само като ми е голямо ама челото. Ама това ти ама... го вмъкна. ти си го гледала някъде. Не мога да не го кажа човек, всичко почна с тази луна. Някъде. Да. Нещо в коментари ли е имало това с луна? Да. Не сме попадали. Да, не сме между другото. Добре, можеш ли да ни разкажеш малко повече за теб самата като личност, защото нямаше много дълга визитка. Нямах. Дори, какво okay. казаха за теб, освен в IT сферата? Толкова. Да, Долку. защо, защо така? Ощетиха визитката, според теб. Ами, не знам, така са преценили. Да, да. Или и... може би са очаквали, че някъде в процеса аз ще разгърна повече от себе си. Нямам представа. Но да, беше ми по-кратичка визитката. Най-вероятно са очаквали. Ти на кастинга с кого ги впечатли? С, а... С, а... с това, че съм много истинска uh -huh. и много обичам да се самоиронизирам. И също така много обичам, ако е някаква сериозна ситуация, да го обръщам на някакъв абсолютен майтап. И на кастинга имаше такива моменти, като ми задаваха по-сериозни въпроси, аз тотално обръщах на някаква страшна простотия. И може би тази комбинация от това, че нали, си истински земени, в същото време може да се самоиронизираш, нали, от... да създаваш някакви такива ситуации на очакване, може би това, това ги грабна. А, въ... а очаквали ли са. А, е, скандали, грубо казано. Скандали. С какъв тип хора да не се разбираш? И не само те какво са очаквали, и самата ти дали има такива хора и вътре дали си намерила по принцип, когато живееш с толкова жени на едно място, все ще има някой, с който няма да се разбереш. Аз дори и с сестра ми, нали, като сме живяли заедно, не сме се разбирали. Но вътре, нали, момичетата, които са в къщата, те са така един коктейл от характери и е нормално да има такива, с които не можеш да намериш. То даже не е да не се разбираш, ти не може да намериш допирна точка. Примерно, едната ще се вайка, че, а, не знам, някой е взел пачовете, тук лепенките mm -hmm. за под очите. А някой взел мицеларната вода, дръпнал и екстеншена. Е битовизми са, факт Ама е. това са битовизми, които са, на мен са ми много чужди. Защото моето ежедневие е много различно. И всякакви такива битовизми, аз, моя мозък, той не мога регистрира, бе, човек. Разбираш, и те се карат там за няка мицеларна вода. Аз съм, what the fuck? Нали, смисъл, как, как да влезна в да, за тази мицелорна ти не си длъжна да влизаш. Ти не си да, да ама, влизаш. Ама нали, защото ако примерно не искам така, нали, да се бутам, нещо е, ама, то, да, то, да кажа то това нещо. дори не е важно. То това дори не е важно. Те е много по-сериозни неща са важни или да се набуташ и да се спрети. Ако искаш да си приятелка с тях, това няма да е фактор за мицелорната вода. Ако трябва пък нещо дори за пред камерите, едва ли не сюжетни линии, пак това не е. Това са маловажни битови изминали. Е, защо ако кажа, миличка, много съжалявам, че ти взеха мицеларната вода, ползвай моята. Вече е, да, вече си с нея, права си, но ще е доста плоско. Еми, да, да, ма да. тук не, не, гониме нали, да. някакво да. високо ниво на интелект. Вътре, с а, колко е най-близка по това, което се излучи, по мое впечатление, е Надежда. Това, така ли? Надежда и Криси, която те първа ще се развива като персонаж. Да, така видяхме и ние по рекламите да. заложиха, успяха да заложат нещо. Ние бяхме в една стая, тричките. И така а, трите, спейме... а, вие си остане, доста е затвърдило това цялото нещо. Ами, много ни помогна, да, защото нали, лягаме заедно, ставаме заедно. А горе-долу и като. не горе-долу, като начин на мислене, ние сме доста сходни. Тогава и... това се става, така, как се случи случайно? Случайно. Абсолютно случайно. Е, ма то, когато си затворен, затворен с някой, то на пока се излизат общите черти. Вие затова ще си говорите за това нещо. Абсолютно, и... да, да. Така че е трудно да не сте да се напасни. Е, сега, сега и Силви сте... беше в нашата стая, нали, ако трябва да кажа. Yeah. Ами ние не знаем с какви отношения сте с нея. Не, нали. с нея също, нали? Въпреки, че така тя малко. Не знам, противоречив образ беше в къща, но като цяло съм имал проблеми с нея, тя много така... Тези това най-вероятно не са излучени. Нали, а когато проблеми. имаше, там когато се говореше 22 момичета сме срещу теб, ти беше ли срещу нея? Беше ли от тези 22 Или... момичета? Да. <със> да. Не, не. <със> значи, е било аз малко... в... имам да чувството, е... че всеки, който седне на този стол, ще каже, че не е бил от тези 22 момичета. Ами не ти, ако си гледал после моите и по темата, аз да, там, да, съм да. с нея. Точно така, но, не точно така. Защото... Не беше окей okay, това, което се случи. А има ли нещо такова, както говориха повечето момичета, че има някакви паранормални неща около нея? Или... Е, това е много. Опрекват. Това ли е точно женската енергия и злоба, която се поражда в къщата, да се опрекват всички взаимно? Ам, за паранормално, докато съм спала, не съм усетила да се дигам така от леглото нещо, нали? Или с хармониката да ме води на някъде. Това с хармониката беше яко. Така че не, не мисля, че просто беше не знам преекспонирано, може би в контекст на това да бъде по-интересно, по-забавно, момичета просто реших. Търси, то беше и забавно, причина. да. Беше забавно. Нали, определено. ако се абстрахираш от това, че нали, тя е била потерпевша от тази случка и тя самата се абстрахира и го гледа отстрани, то е забавно. Нали, някаква хармоника, някакво ходи свири там нещо. нещо прави да. Еми, да, забавно е, нали? Ако не го приемаш лично, всъщност е забавно. Да, все да, пак е едно шоу. Така. Какъв беше целият проблем с нея тогава? Аз си мислех, че за това става въпрос. И другото, за което говориха, е, че там казваха, че е адес пръсти и така нататък. Това ли Битовизм. Битовизми. Ми тръгна на всичко от битовизмите. И след това вече прерасна към този голям скандал, който се Да, което е неизбежно. Да, то беше въпрос на време да се стигне до този сблъсък на, на характери. Да. Сблъсъците да. Да, вътре са много срещани, особено когато има едно такова разделение, зрели срещу млади, което вече отпадна, не е фактор, наложи се друга групичка. А, не знам, между на какво се дължи, наистина вече не срещаме това разделение. Това, че е отпадна разделението, ли? Да. Еми и аз не знам, може би заради Надя и Иоанна тръгна. Не знам. Усещаш ли го ти, това? Тоест, вътре най-вероятно си го усещавай. Каква ти е гледната точка върху това разделение, предимно зрели и млади, което беше наложено? То беше очаквано да го има, нали? тъй като реално се сблъсква два свята, на, на по-младите момичета и на тези, които са по-зрелите. Нормално е младите момичета да бъдат по-импулсивни, по-експресивни, да си казват, абе тук е тия нали? са на по-100 години. Нали, какво по дяволите правят вътре? Това е, нали, чак толкова не са си казали, но да, може би за... Да речем, да че... Имаше да. крайни изказвания. Не казвам, че го казвам, но така се усещало да. на моменти. Нали, в същото време пък влизаме ние, тези, които сме по-зрелите, си казваме тези, тези пък, нали, момичета. Те пък... Какво правят и те? Да, защо Крестри. се държат по този <сълз> начин, нали? Това е... И а, реално погледно тези два свята почнаха да се сблъскват, когато почнахме да играем игрите. Тогава беше началото, нали? То вече оттам се завъртяха много други неща, но по принцип а, има една теория, че с формирането на всяко едно общество или на всеки един екип, то минава през няколко етап. Мисля, че бяха пет. Единия е а, нали, формирането, после имаш storming, т.е. когато почват нали, самите конфликти, и след това минаваш през нормализиране и продължаване. Така че дори при нас, нали, ако погледнеш на къщата като цяло в началото, нали, опознавателния период, после има такъв сблъсък на характери, и след това, ако това се преодолее, Отива към нормализиране на отношения, но винаги нещо някъде ще избие. Няма как. А малко по-засилено ли е по телевизията, отколкото беше на живо, или си е същото? Същото си. Същото си. Е. Имал геци. Е Даже мишта. вътре доста повече се усеща, нали? защото това, което ние виждаме в епизодите, са подбрани моменти, нали? които са звадени от някакъв еп... някаква сцена, която е била един час. Нали, ние определено време сме се карали но те от това определено време ще извадят това, което е най-интересно. И ти вече, да. нали, ти си бил един час в това нещо, вече си изморен, нали, защото го слушаш, те първа ти се случва и те после вадат само нещо от него. Така че на място е много по... много повече се усещат тези конфликти. Изморяващо. Много изморяващо. Как да? го усетихте на първата ви игра, която беше... Смечките ли? Смечките, да, доста агресивната игра. Значи тия мечки бяха направо... Много У... тежки. А, ние тук обаче ги подценихме пантерките. Защото, нали, ние както по, не знам, може би, не знам точно каква е думата, по Ние искаме да играме спортсменски там. Ма защото нали? бяхте първи и не очаквахте. Ако бяхте втори, нямаше ли да е другото нещо. Ти, също там имаше доста синхрони, мисля, че. Имах да. Да, ти ако беше втора, нямаше ли да мислиш по друг начин, като видиш те какво правят. Ми нямаше чак така да ги засилни тия мечки бе човек. Само малко повече там. Една идея може повече. Ама те някои от мечките, те се късха от въжетата. Не знам дали едната мечка направо излетя. Нали, смисъл, малко е прекалено. Игра игра, но. Но да, може би подценихме малко ситуацията. Имаха много спорт на злоба момичетата, но то това е, че имат и спортистки там. Освен Габи и Барбара, има ли други спортистки? Например, виста, не мога да се сетя. Но имахте после и още една игра. Те, тези игри имам чувството, че са направени буквално там младите да бият. Да, но то вече ги няма тия игри, по принцип, защото няма. и това разделение вече не е фактор според мен. Ама виж, аз също съм спортист цял живот. Аз не трябва да на гимнастика, но не съм а... с такава злоба. Такава... Да, да, да. ми различни са малко спортовете. борба <laughs> и гимнастика. Ами Дано пак имаш а... хъс да, да печелиш. Да. Въпрос е как го показваш? А, какво казваш, че ги няма игрите в промото за тая вечершния епизод? Се вижда, че им дават на плажа, са ги разделили на два отбора и с някаква топка и пак. Ама, си а отборите пак ли са същите? Е, не знам, видях червени и сини, ама в промото не се вижда. Все по-малко се... залагат това разделение. Еми, принцип. не знам. Ами, то вече върват, нали? Все пак това е предаме, в което има някаква сюжетна линия, която трябва да се развие. Нали, не може фокуса да е постоянно на, на една. Да, трябва да, да, да. да е интересно. То, даже това не е и в основата а, като цяло. Гледай, да, дори точно. с нощи. В епизода, когато правиха танците, пак си бяха млади срещу зрели, да, само да. че преместиха Екатерина, не знам защо. Тя е Екатерина струва вече много по-близка с... За първи път почна да виждаме и разпадане, пак като в, в другите реалити, коалиционни прехвърления. Да. Единия при едната коалиция, другия при другата. Да, Екатерина ми струва много близка с магите. На всяка снимка, на всеки кадър са заедно. Поне по това, което виждам. Да, близки са. Нали малко си, даже всеки път, магия, Екатерина си оправя главата на нея от страни. Ами по тя Катерина по принцип е по-така, нали, ако ни сравняваме с пантерките, тя е някакси малко по, как да кажем, емоционално зряла, без да ги обиждам. Нали, просто тя е някакси малко по-нагоре в емоционалното и развитие. Тя, между другото, също е от, от момичетата, които нямат много екранно време. Тя Но имаше първа среща. Да, тя беше на среща, имаше и дълга визита, обаче не я излучва всякаш много, не знам. Вие... Което ми напомня днес, като прочета в Инстаграм или някъде също не е за екатерина, но за Васка пишат. Васка най-големия кликбейт този сезон. Еми, по принцип. <си> така... реално е така. Те всички искат да вират, очакват, залагат се, интерес на образ, стандартно просто не изучат, за да съжаление. Всички искат да вират и да чуят. Много яко влизане направя. тя. Да, да. нейното влизане беше много оригинално, наистина. <си> Абсолютен кликбейт. Но... Може би така най-интересното, най-различното. А... За, за нея какво ти е мнението? За нея. Аз имах контакт с нея вътре в къща, нали? И смея да твърдя, че тя е доста така. доста истинска. И доста трезво мислещ. Не е конфликтна по принцип като, като човек. Разбира се, всеки човек, който бъде конфронтиран, отвръща на конфликт, но тя като цяло не е, не е конфликтен човек. Еми, това, което видях аз, единственото, то няма е какво толкова много да направи впечатление, защото нали не я излъчват много де, но там ситуациите, дето са Надя срещу Валерия и да, Габи да. и тя Васка се застъпва там за Валерия и Габи. Не, не, знам честно казано. Е, ма защото... тя си близка с тях, са какво да направите? Си, наистина си по цял заедно, малко или много са една компания, сякаш. Да, а и реално не знаем кое как е излъчено. Да. И, и как е било, защото примерно нито аз, нито нали, част от другите му, че сме присъствали на тази лодка. Нали, да, то вие реално тежи, не знаехте. Ние не знаем, ние чуваме една версия от едните, една версия от другите. Ние е, как да знаем. мен най-крат ми се стори, че се наложи се едно... Всеки, като задава въпрос, как е било, ама се едно опрекват, нали? Абе, е, то май не е било това и се опрекват зимно, но рано вие наистина май не знаете. Или поне до момента, в който са ви казали, не знаете какво е било. Ами, дай, плюс това всеки може да си изкривява информацията. Пре, то да се изкривява, да. Друг от Истината от тим... е по А сега, като го гледа по телевизията, как ти изглежда? Как ми изглежда? Кой е, кой е потърпевш, кой е жертвата и кой се прави на жертва? Защото всеки казва, че той е жертвата и другите. Те налагат тормоз върху него, случая Надя и Валерия да. и групичките им техните. Понеже Надя е обвинена, че я блъска, а пък другата е обвинена. И то е цялостно, не само по случки, но и целестния, словесния разговор и. Много труден въпрос. За мен истината винаги е по средата. Сега не мога да кажа. Нали? А да. за Надя какво се случи там? в един момент, поне ние по телевизията, като гледаме, в момента се спая. Да, преди да има отговор, ние да знаем все пак дали има, дали си пристрастна към кое и се смяташ, си по-близа към Иоанка и Надя или към пантерките? Чисто е, емоционално. или пан... а, Надя не надежда имаш преди. Да, да не надежда. Надя, Иоанка, Надя, Виктория и Мария. Да. Които са тази групичка, която се заформи и които са новите четири на опозиция с пантерките или към пантерките? Към кои се чувстваш по-близо? Има ли пристрастие? За да знаем какво ще очакваме като отговори. <съкълзвърър> пристрастие няма. Има неща в поведението на една жена, които аз по принцип не харесвам. И това може би малко ме отдалечава от образи като Виктория. <сълзвър> нали? Защото тя е Имам чувство, нали, не знам как е в реалния живот, всички знаем, че там снимаме, има напрежение, може би сме малко по-обострени, нали, не мога да кажа, но специално за нейното поведение, нали. Аз разбирам, че всички сме там с идеята да си проправим пътя, нали, и да спечелим Алек, но има ни такива морални граници, които човек не трябва да преминава, тя много често го прави начинът по който се опитва да разобличи някой, нали? защото за нея това е на всяка цена. Аз на всяка цена трябва да разоблича, че ти си мъжгач. Доста. Нали? И тя до такава степен се... Нали, това и става фикс идея. И в един момент, какво става? Стигаме до една ситуация, в която почва да се разменят думи. Нали? Ти си, съжалявам, ще го кажа малумна, нали, а, тъпа, не знам си каква е. И ние, всъщност, къде се пренасяме? Е, в друга среда, тотално не е неприлично, да. В, не знам, някаква е тиня. <сък> Буквално. А, а, това нещо, защото толкова на късен етап беше показано от страна Виктория и просто се разпалиха и се скараха или... Тя реално може и сега да го е разбрала от някой от момичетата, да не го е знаела от, отвън. Най-вероятно, да, може и така да е било. Или е чакал момент, в който наистина да го направи това нещо. То момента, ако се търси скандал и серии голям отзвук, ами, и шоу. Ами те се ескалират с, с, с времето и в един момент, в който вече нали, решаваш, че е време да го направиш, ти го правиш. Еми, всички са на мнение, че Виктория малко по-напористо тръгва към нещата. Много. Ам... Просто. На всяка е фикси. Цена, Фикс, точно да, точно да, да, идея. Да. на Все пак, нали, тя е от спортният бранш, М -м. нали, нормално тя е да има този хъс. Но при нея наистина всичко е на всяка цена и не знам доколко това е окей. Малко е прекалено понякога, наистина, даже аз се дразня, като видя как, примерно, Алекс е поканил някоя от дамите на среща и тя почва да реве, че не е тя. А той има още 25 жени. Ако всички почнат така да реват, е, ми... какво ще тя стане? Тя решила да сякаш това не е образ и може и на, на живо е така сякаш. Не мога Да я знам, бе, толкова бързо ли я са влюби, не знам. Влюбена ли е Виктория Фалек? Само тя си знае. Абсолютен факт. Добре. Няма как да кажа. Та за Надя, какво се случи? И имаше ли нещо от преди или тогава ескалираха нещата, когато си забивахте пайове в лицата? Шоото тогава От нищото да. дойде. Ние, Ние като не... зрители, не успяхме да хванеме историята на това да. нещо, да. Да, няма. Тя мина просто от така, нали, тихите води, ако мога да кажа, към вече полюсното, което беше момента, в който всички забиваха пайове в лицето. Нали, тя нямаше някакъв преход от едното към другото. А, според мен, това, което се случи, нали. Защото аз имам само частични наблюдения, нали? Няма как да знам във всяка ситуация кой с кой си говори и какво прави. В началото тя просто беше по-тихичка. Така, но в същото време сега то може да е било само за там. Създаваше едно усещане. Се едно, че не знаеш една буа. Как се опитва да те премери преди да изяде? Не, как? Прави си, прави си постепенно място, за да може да те погълне. нали? <сък> <Долу сък> сериозен пример да, даваш. Да, това е сериозна заявка да, за нея. Да тя ня... си прави, нали, болата си прави място, за да може да те, да те изяде. И нали, правилно може дни наред да не яде, за да може да си освободи място. И, нали, аз не искам да обидя по никакъв начин, Надя. Нали, просто това, което казвам, че за мен тя беше така. Нали, от тихото положение, което беше, почна полека-лека да наблюдава, обаче по един такъв начин, по който а, в тебе създава едно усещане, че се тя ти мисли лошото. Нали, тя каза един от синхроните, аз така си гледам. Нали, тя така каза. Но аз не мисля, че... Нали, не усетих, че тя така си гледа. Усещах по-скоро, не знам, някакво лошо чувство. Или гледах на теб с такива по-лоши очи. Нали? И това всъщност се случи. Нали, тя не, не беше човек, който... Или поне аз не видях от нея тази страна, където тя иска да е някакъв колаборатор. Примерно да стане приятелка с мен или с който да Тя мина просто от това тихото в това вече, нали, където всички я е мразат. Или, окей, може би е много силно дума. Не я харесват. И след това тръгна всичко останало. Нали. Да, то после се наслага, естествено. Дори И отношението към Габриела, към Пам, нали, както беше с нощи, имаше едно такова, може би, защото нали, Виктория все пак до голяма степен ги... Тя е нещо като Тартур нали, Тя ги и така, ти знаеш, като събереш, такъв ставаш. Смяташ, че Виктория ли е тя така най... да е, не властна, но най-много се изявява в тяхната. Лидер, кодичка. лидер. Ани и пак пак лидер че лидер, да, и те една друга се подклажда, защото те обсъждат, примерно, и в един момент те стават общо заето, едно и също. А Йоанна? И тя ли е същата <laughs> като тях? В смисъл, ние това, което виждаме зрителите, е, че те са жертвите. Поне това излиза на екран. Не, Йоана е по -раз... За мен Йоана е по-различна от, и от Виктория, и от Надя. Йоана има такова развито чувство за... за справедливост. Тя не харесва лъжата. Нали, може би с нощи в епизода е била малко по-настъпателна така настъпателна в коментарите с, нали, към... към Габриела и към Пан, но тя не е злобен човек. Нали? Просто в един момент тя иска по някакъв начин да може да реши някаква ситуация. Ето се наслагва и той и избива, се избива. Наслагва, нали. нали? За мен тя е по-различна. Аз и с нея така, с Йоана повече съм си говорила вътре в къщата и имам така по-адекватни наблюдения върху нея. Ти на кой е заби пай тогава? Що да съм... Така ли беше? Аз не нали, бяхме ги записали, бяхме гледали, но позабрали сме. Да, то някой е дори не ги, не показаха. Излучка, да. Ами да, защото да, много дълго, нали, всеки като почне да, да мята и да забива, но на Надя. На Надя а на теб някой забили ти? Не. Браво е такъв ти. прекрасен човек, как да го оцелиш? Това си го спомням, <laughs> да, да, да спомням че не остана. Ти получи две сърчица или се бъркам? Едно, едно сърце получих от надежда. От надежда. Да. Добре, а, имаме един въпрос. Миленка, забили на някой пай? Защото не показаха изобщо. Е супер интересно. Ние... <laughs> Със сигурно се забила. Не е имало някой, който да е бил пропуснал. Не, обаче, не могу, ми не мога да се сета. Презда си каква е била се извинявай, аз не мога да знаеш, че. Човек Такова... не мога да се сета, ще подведа. Да не искам сигурно лекичко го е докоснала само пълно <сък> <фунду> наследство. <сък> така си го представя. И по принцип, нали, регламента на играта беше такъв, че нали, от теб се очаква да, да забиеш пай. <сък> Просто не мога да се сетя тя на кой заби. Е, то може някой да Или се кой опита. Даде... Кой да сърце? Криси ли? не? Кой да сърце на Миленка? Аз не си спомням. Аз помня, че Криси тя да, даде на Крис. някой. Да, мисля, че Криси. Крис Криси даде на Милен... Да, и Миленка даде на Криси. Да, най-вероятно. Може да. да се опиташ да саботираш и да не играеш, но в повече случаи няма е, да ти позволя. Както си се Както сил ви. да. Силови, да. <laughs> но ни <laughs> се получи. Да, не, не. На християна и се получи, когато каза, няма да играя в този отбор. Искам при Пантерките. Да, обаче при силой вече имаш много наслагване от големия конфликт, който се беше разиграл. И вече нямаше как, нали, и това да бъде по този начин. Да. Там просто беше много насложено от към напрежение, нали, един път конфликт, един път... Аз разбирам защо тя не искаше да играе, нали, нормално е когато ти си обект на такъв голям конфликт, нали, и 22 момичета са срещу тебе, нормално е после да не искаш... Те 22 момичета ти, нали, забият пай в лицето, нали, Сметана. Да, тя, аз разбирам защо тя не искала да участва, нали, защото не иска също да се пак един човек, той е раним, колкото и да се прави насилен. Тя горката се молеше направо на Господ, я даваха и даже беше казала, че не трябва да се разхищава така пай, докато децата в Африка гладуват и така нататък, и тука ни беше на гости Кокушев и той да. каза, че децата в, Та, в Африка, не пай, Не, да, да. да не сметана, на не пай, сметана не ядат. <сък> да, нормално да е била засегната. Гадно е пак да чу. го изживее, пак цялото това нещо върху нея. Пак тя не знае то какво ще си излее нали, върху главата. Но не беше толкова ни, много. Даже, да. Мисля, че само едно момиче си заби там пая. В нея е ли? Да. Май един пай получи. Тук, всички очакваха. пай. Мисля, че дали не беше Магдалена? Не знам. Позабравям да. съм. Той ти явно. Стар. но имаше много очаквания, че много павела ще отидат там, но мас, маса Е, тя е, да е маги, при имаше Надя. и всичко. Да. А, Надя хапна, да. Надя хапна. А за Хриси, християна като човек? Християна е много истински човек. Тя е такъв един ур... ураган от емоции, който просто те е помита. Според, нали, това, какво е настроението за деня. Тя, тя не задържа лошо. Тя няма лоши намерения към някой, просто си е. Тя е прекалено искра. Нали, знаеш как са прекалено директните хора. Те просто говорят. Но това, което ми харесва при нея е, че когато минава границата, тя след това ще се. Нали, ще се замисли и каже бе, Аз тук май прекалих. И, и ще даде се извини, задна. да, и ще каже бе. Това не трябваше така. То прави. така стана и на екран по принцип. Да, така ще но... тя има този коректив към себе си, който е много важен. И това всъщност нали, <към> я прави много така, много истинска и много осъзната. Много добро впечатление направи с това нещо, че се изяви пред всички и се извини на Силви. Да. Обаче тя не знам Силви дали го прие или не. А, с времето да. Да, но Християна можеше да даде още много на предаването. Жалко, че си тръгна и тя така на ранен етап. Тя казва, че е, че и тя самата е искала, но според мен много, много шоу загубиха продукцията с нея. Ами, виж сега, тя се раздаваше на макс от нали, Day One, дето се вика. И наистина тези емоции не изморяваха в един момент. Дори на Day One малко прекали. Еми, сега всеки си има своя начин да, да бе, се представи пред света. Нали. Ти не знаеш в даден момент какво му е на човек в главата. Може би има напрежение. Нали, всеки сам се справя с това. Но няма лошо в нея, това е което искам да кажа. Да, тя ни гостуваше и тя ни е много... Тя ми каза, че съм като Анджелина Джоли. За тея, тея е същия друг такъв интересен образ като Хриси. Каква е тя като човек? Тея, аз така обичах с най-добри чувства да казвам, че е кралицата на монолога. То <сък> <сък> точно в този епизод се заложи това нещо. Беше направя, направя разцепиха и те пускаха и муди, а, музики, и мелодики на заден фон, докато води монолог и всичко. Със сигурно се си чист човек, това мога да кажа за нея. Тя също така, нали, говори каквото мисли. Тя не е мислила на някой лошо в къща, дори когато беше първата бяла роза. Нали, ако си спомня, тя тогава да. много, нали, първо не искаше да я дава, после реши да я даде заради отбора, нали тъй като обещава на отбора да го направи. Така че тя е чист човек. Доброжелателска много и мен така ме изглежда. Да, и по някакъв си ней начин сладка. Нали, защото ти скажеш, оф, пак то му много тук са, нали, пет часа ще слушаме. Обаче тя пък си е, това Ама... е чара на нея, нали? да, не? тя да, си да. е да. просто... Толкова такава. ли е дразнещо, реално? Защото в Мен този епизод забавно, това се честно. показва. Ми да, това е интересно сякаш. Защото се едно, нали, тя си излива цялата тук, нещо цъка тук и тя го излива, нали, и говори, говори. Много сладко така да го слушаш, нали? Не е някакъв натовар, не е някакъв скандал, примерно нещо. Много не натоварващо. А Ма то сега е, на нея сякаш и се стори, че в повече идва всички, как я опрекват, че само монолози води. Тя буквално отива, да, да, говори да, си повече. и си тръгва. Тя си стана от разговора с Магдалена, едните го говорят, другите го говорят. Те тък му си стоплиха отношенията, тя тък му им каза, аз нямам нищо против вас. И просто... това и си тръгва. Да, еди какво се решито си. Магдалена я е каза, еми да, в смисъл, тя дори не е го каза по някакъв такъв лош а, закачлив начин, да. лош начин, е, но е, го просто. каза на шега. И те в същото време продукцията много обичат да доказват всичко с факти и дават е, как да. тя говори нещо, обяснява вече две минути някакви неща. И, никога... и маги върти очи и слага очилата и готова за изслушване. Много и... забавно беше Много, това. много. Но тя е наистина добро намерен човек и На никой не е мислила злото. Тя също е интересен профил. От нея очаквам още доста интересни неща. Да не е, не, според как... е. мен по се поизчерпват. Да. Поизчерпват се сякаш. То показа тя показва голяма същност от себе си. Да, ще се върнем пак малко на теб. За цялото ти участие. Липсва ли ти? Искаш ли това нещо да продължи? Имаш ли възможност да опознаеш Алек? Той е да опознае теб. Имаше ли нужда още да останеш? Аз не бях готова да си тръгна в интерес на истината. А, очакваше ли го? В деня и всички така имат, имат предчувствие Не, някакво странно усещане, но не мога да кажа на какво се дължеш. Нали, не някой да е дошъл, някой да дойде да ми каже, ти днеска си тръгваш. Нали? Просто имах някакво такова вътрешно усещане. Не знам на какво се дължи. Беше много странно. Като останаха няколко рози, вече беше ли почти убедена, надяваше ли Аз в един се... момент спрях да ги броя, разбираш, защото нали, първа, втора, викам. Ето, не се ли вижда отпред на масичката колко остават рано? Еми, отдаде, ма ти броиш, това, кой получава първа, да, кой получава да, втора и вече след не знам си коя роза, викам ясно. Просто не знам. А, към... ясно. <laughs> така аз си го усетих, пак казвам, никой нищо не ми е казал, нали? Викам, явно ще си хода и... и, вече като, нали, казаха, че ще тръгвам и в първи момент, викам, си гадното. Е, после го приемаш, нали, естествено. Приемаш го, но първата секунда е шок. А... Защото ти знаеш, че в някакъв момент си тръгнеш, нали, от предаването, без значение докъде стигаш. Но не си готов. Имаше ли, чувстваше ли се така, наистина, като часа на страшния съд и малко отхвърлено, защото все пак не получаваш роза или по-скоро е за емоцията, която си тръгваш и не успяваш да доживееш до края на формата? Да, по-скоро, че нали, се започва някаква емоция, която нямаш възможност да, да разгърнеш и да доживееш, защото ти дори да на една среща, примерно когато аз ти отидам на среща, нали, шанса ти да не ме харесаш съществува. Нали. Да си кажем и не ме харесаш по някаква причина. Аз тогава няма да се отхвърлена, а по-скоро ще се чувствам, че не съм твоя избор не съм подходяща за теб, но съм подходяща за някой друг. Така че по-скоро липсата на възможност да се разгърне тази емоция, нали, която аз си бях започнала с Алек. За това не бях готова, защото вярвах, че, още, че има още живот в това нещо. Това е, нали? Не толкова, че не съм получила роза. По-скоро липсата на възможност да си доразвиеш там, нали, тая линията, която ти си гониш с него. А, ако имаше бяла роза, ще ли на този етап да я използваш Примерно една от последните срещи и ти знаеш, че не си получила максимума, имаш много още какво да развиваш и да градиш във вашето отношение. Ще ще да използваш бялата роза? По-скоро не. Не, изобщо. Не знам, аз специално за любовта вярвам, че нали, без значение дали е в някакъв телевизионен формат, дали е нещо друго, тя по някакъв начин се случва и когато подхождаш с така някаква лоша мисъл, после ти се връща Но тя може няко... да е добра мисъл. Виж, тя, примерно, подходи как тя си гледа с мисълта, че на нея ще е добре, да, нали? Да, сигурно, но в крайна сметка, нали, той в този момент е решил да покани някоя друго момиче, нали? Той вече има представа за деня. Не, сега ще бъда с тази жена, ще правим това и това. И аз имам и твърлям рози и казвам, е не, брат, сменеш си. Тоест, според мен, Алек вече се е научил, че не си прави планове с кой ще бъде тази хира, с кой ще да, бъде но тази аз, среща. Просто, аз го направя това нещо, после аз не мога да си енджой на тази среща. защото да. знам, че съм на това. Добре, да, ако, беше, е за мен. ако беше, приемал Виктория на тази среща или Надя, нямаше ли да Мушниш бялата роза да подадеш така на или да си съгласна леко. Да... За Виктория май ще се замислиш. Да, май ще подхвърлиш така на маста, ако я имаше. Абе ще се почуда, може би, някакво време. <laughs> да. А какво мислиш според теб? Какво не си направила, за да си тръгнеш ти? Аз имах тази много голяма борба всъщност вътре, докато бях между това, всъщност с как съм възпитана. Нали, как е било в моят живот до момента с мъжете и какво се очаква нали, да правя в предаването. И не можах много добре да балансирам между това, ти трябва да ходиш и да го дърпаш. И между това, ама чакай малко, нали, в крайна сметка, аз ще го дръпна два-три пъти, обаче на четвърти път очаквам той да дойде. Нали, ето тази борба, не можах, може би, много добре да я балансирам. Би ли го променила сега, като не, страничен наблюдател и не бих, се защото, върнеш? Дори не бих, как да ти кажа, прекъснала среща. Нали? Да, дори това, значи няма много хора да се промени в момента. Няма нещо в поведението с което бих променила. Смея да твърде, че така в границите, за които на мен ми е било комфортно, съм била дръзка, нали? с цената на това, да съм окей okay със себе си и с това, което правя. Беше Но... ли? Поч... Да, чека, че извинявай? Да, тях да питам, възможно ли Алек, примерно, да, да е забелязал това нещо, че ти не си толкова напориста, колкото другите момичета и това да не му е харесало. Е, той дали си търси чак пък на пористи? Еми, надали, ама ами, знам ли. Аз смятам, Виж... че в крайна сметка, ако човек има нали, интерес към теб, нали, той ще иска да те вижда. Нали, ти... какво трябва аз да изрова земята? Нали, е, ми... за да... ще, ровиш робиш. Защото има много, нали, има и които са тръгнали преди мен, нали, ровили, не ровили. Какъв е резултат? Тръгваш си. А, така че Алики, той трябва да си усети нещата за себе си и не мисля, че критерия за това той да те хареса е да <си> изореш земята. Нали? Що той, поне до момента, до който аз бях вътре, той малко ли много има представа за момичета. Нали, с мен се е виждал няколко пъти на, на диванчетата, без значение нали, продукцията, колко е показало това. А, така че той до този момент има представа за мен. А не е минало малко време, реално. Да, така че в един момент ти си казваш, нали, ами окей, може би, нали, няма смисъл да напъвам повече. Да, ма Дали? това е мислене на една нормална жена, а това може да не се хареса на продукцията или на Алек. За едно такова скандално предаване, където всички очакват, а тя ще отиде, ще го прекъснем. И ами така, да, но така. аз пак се връщам на това, че за мен беше важно да бъда себе си вътре. Те не са очаквали, Дали? според мен, да го правиш, ако трябва да съм честен. Най-вероятно, защото аз не съм такъв човек, нали? То е много очевидно. И да. Това да Ай, доколкото успях да опозная Алек, но, нали, на него не му харесваше това някой да им прекъсва срещите. Той изглежда много лош, между другото. Но че се кара, а, че се на, си кара. На моменти е така, при нещо, като ми... е да прави един такъв поглед, гледа в тренчено, направо и на чувство, че е страшен. Ма той не даваше и да се прекъсват срещи. Той, Именно, е... да, той на нито една не... Затова ти казвам, че нали, нито беше моето да прекъсвам срещи, нито беше неговото. Така че мен каква им беше альтернативата? да навигирам в ситуациите, където мога. Ами можеше да станеш так, тъмън да се върна среща с някой и ти бързо се изправиш да я вземеш среща. Ами, аз... ами не, това чак не бих направила, но така имаше няколко срещи, на които нали, аз го канех да отидам mm -hmm. да се видим и така доста галантно и с такт, който те оценяваше. И как се чувстваш да си в обувките на мъжа? Да каниш ти? Ти си жената, да ми канеш сега се. мъжа. Да, да ми канят буквално. Да ми канят и ми как се чувствам. Не моето не е на жените като цяло. А, а, а има много жни, които си много напористи. Има, има, има. Набраво те хваща и те прибира. Имаше ли там такива? Ми, доста. <съща> <съща> а, гледал ли си предни сезони и съпоставка да пуснем леко така по тънката лайс на ергените? Какво мислиш за трите ергена? Сега ще кажа, лек най-много ми харесва. Те са много различни, нали, ако тръгнем. Нали, няма как да кажа кой най-много ми харесва, но мога да кажа, че са много различни. И тримата. Може би Алек, нали... За мен повече се дуб... от тримата, ако трябва да кажа, може би Алек така повече се доближава до моите разбирания за мъж, нали, защото горе да имаме еднакъв бекграунд, нали, сходни, сходен начин на мислене, докато предните двама, нали, те бяха по-различни. Примерно Виктор, той е така по... по-експресивен, по-така мачо, нали, този тип мачото, който знае как да ти говори, как да те завърти, как да те омая, нали, този ага. малко, не нали, искам да го видя по никакъв начин, но просто малко така по-плейбой типа. Малка джи. Да, ами, нали, не знам, но да, плейбой, нали, ну, ще, там ще намигна нещо, но си... Ще кажа мил, да ти казвам, много мило. Дай вече, се... нали, така че този тип мъж не е моя. А след това Евгений, който беше, аз не го не можах може би, защото не съм гледала всички епизоди, нали, но не можах да му усетя неговата личност, нали, много ги мислеше нещата, какво да каже и така нататък. Така че, нали, ако говорим за типове мъже, нали, може би Алек така най-много се доближаваше до този, който на мен би ми било комфортно да бъда. Много добре са ви избрали, всички са на това мнение от да, вашия да, да. сезон. Всички харесват Алек, да, да което, момиче питаме, всички казват, че Алек... Най-много ги привлича, най-много си харесват Алек. Сега веднага ти правя едно блиц интервю на момента, измислям. <laughs> а, добре, кой е най-красивия от тримата? <laughs> Много резко. Аз. Кой е най-здравия от тримата? Кой е най-добра? Добре. Кой е най-интелигентният? Алек. Алек. Добре. Кой е най-милия? Алек. Ей, да, тук, като се докосна <laughs> до него. <laughs> кой е най-суетният? Виктор? Добре. <laughs> Евгений, остава по средата не, стига, стига много етап. въпрос за Евгений! Да, точно Няма е за е Нищо, е да балансиран по средата. да е балансиран по средата. е да е доста интелигентен, между другото. да е да не съм имала, нали, едно е да е контакт с да а друго е да го да по да Нали, аз Алек съм успяла да го усетя под някаква форма, нали, чисто като интелект. да за другите какво съдя по това, което виждам. да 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 така формата, докато си гледала или повече си, или си изчерпила и опит от Вики Капитонова? Нищо не съм изучала, човек, аз нямам време. Има някакви хора, че някакви книги, Не, вълнени, не запуски. грубо казано изучаване, да си запозната какво се случва, какво може да очакваш вътре, докато си гледала предни сезони или си получава съвети. Гледала, ще ти кажа. Първия сезон нямам представа. Съгледал съм някакви такива кратки моменти. Втория сезон почти нула. Така че не съм имала някаква подготовка или не съм ги изглеждала за да си кажа, о, сега тук трябва това да правя. Да <laughs> Имаше някаква момиче от вашия сезон, за което се говореше, че прегледала всички сезони и записвала си е. Коя беше? съще ли си? Не съм чул такова нещо. Чух, кой. чух нещо такова за някоя да, говори без кама. <laughs> без слух. <laughs> и ми хора с много свободно време, какво ти кажа? Да, факт. Или може да е много голяма фенка и да иска да стигне напред, да прилага стратегии. Може ли да се приложи стратегия, за да продължиш по-напред? може да имаш идея за това как искаш да се случат нещата, но вътре има толкова индивидуални фактори, като дори самия ерген като човек. Нали, ти мога да си прочела там някаква книга, има една книга, обаче тези неща мога да не са приложими за този човек, то мога да съм различен. Нали? Така че мога да имаш някаква идея как искаш да се движиш, но чак стратегия, така с един чеклист да ходиш. Да... Днес ще правя това. точно му казва това, Наташка, Добре, ми, Днес... като не си го гледала, как реши да се запишеш? Ами предизвикателство. Трябва ми кажеш, че съм много забила в работа. Е, защо <същ> точно в Ергена? Да разчупиш. Ами, защото ми е много извън зоната на комфорт. Ай, добре, някои е спортно реалите по-близко и ще е до зоната на комфорт. Ти щом си гимнастичка, значи да. Ми да, може би нещо по-така, където се си изпитва силата на нали, не само на духа, но и на тялото. Защото в Ергена е повече, нали... Психически. Да, психически, и его и малко словесна борба, нали... И били, били продължила? Има ли друго, което искаш да участваш? Насочва ли се някъде така? Защото ние след като сме били и ние участници, увъртате, искаш да изживееш пак такава емоция, този допамин. Има ли нещо, което ти прилича вниманието или край? И на... най добрия пример, това е Вики Капитон. <laughs> <тя> е... е, <laughs> е... <laughs> <laughs> Може би някъде, където се изпитва и физическата издържливост, там бих се пробвала. Сериозно? за мен моята психика си е okay, окей, нали? но чисто физически искам да вида. Защото ти имаш вече там и психика, и физика. Нали? Двете неща. И те, ако психиката ти нали, не е здрава, той тялото ти не е. Да, и остава едното и другото. Това би било интересно за мен. Не би да кое ще ми се чупи първо психиката или физиката. Значи игри на волята. Примерно. Айде. ти сега в момента тренираш ли? Не, още. Не още. Не още, го значи това не от Тогава... По принцип цял живот съм нали, а, намирам си твоите начини да тренирам, но не мога да кажа, че го правя много редовно. Но сега имам повече време и това ми е една от нещата върху. Аз затова те питах по-рано да ни кажеш повече неща за да. себе си, но не знам дали Жорката не те прекъсна. Прекъсна и какво ме стана? много не Прощавай. <сък> <сък> Разкажи ни повече за себе си. Какво би включила визитката си, ако имаш възможност О, да, много да си неща направиш? неща бих включила визитката си? А, със сигурност бих споменала, нали, че имам сестра, тъй като тя ми е така опората в живота, нали, най-голямата. Бих разказала, повече за, за това какво харесвам като човек. Т.е. адреналин, нали. А, бих разказала за трудностите, през които съм преминавала като, като, човек, защото смятам, че те ти изглеждат като характер а, бих разказала за спортната ми кариера, за някои от лудостите, които Добре, съм Добре, да разкажи ни. Ето за спортната ти кариера, на нас ще ни е много интересно. Добре, тренирала съм художествена гимнастика много дълги години. С сестра ми почнахме от много малки. Не знам на колко бяхме, но още не ходехме на училище. И тренирахме художествена гимнастика и ходихме на състезания международни. На хубав спорт има ли? Потърпевше ли си физически от това цялото натоварване и тежестта на спорта? сега, ако се наведеш, ми изпука гърба. Да, <laughs> За съжаление така. Така е, художествената гимнастика е спорт, който много взима, но и много дава. А спорта като цяло ти дава и дисциплина. Дава ти да си организиран, да си точен, да си отговорен. Така че спорта под всяка форма е хубав. Гимнастиката е много красив спорт. Мисляла ли неща... си да се върнеш към тази професия или към треньорство? По-скоро не. Кога беше момента, в който избра да продължиш професионално и да зарежеш спорт сякаш, да се развиваш в друга насока? Малко преди университет, защото вече имах много травми. И mm -hmm. те ми пречиха да, да мога да продължа. Пък и, и родителите ми, честно казано, малко ме натискаха да, да сменя фокуса, нали, за да имам по-голяма... Не знам, грубо е да кажеш перспектива, защото майка ми също е спортист. Тя е завършила а, не сега. Така че майка ми, за майка ми спорта е много важен. Нали, но баща ми пък той е по-така. Той е по-практичен. И в един момент трябваше да се вземе решение с кое да продължа. Нали? И не беше спорт. Но пък го нося навсякъде спорт със себе си, където отида. Нали? Продължавам да тренирам, когато мога. Той е част от мен. Нали? Това, че не ми е професия, не означава, че за мен не е важен. А сега, като си поддържаш примерно, форма, примерно в фитнес ли тренираш гимнастика, или тренираш какви тренировки правиш? По принцип съм по-голям фен на тренировките на открито аз ще излезна да тичам, примерно, макар че има много противоречиви мнения. Трябва ли да тича човек, не трябва ли да тича, но ми помага и на психиката това, да излезна да потичам, нали, и да се разтовара. Ходи и в фитнес, но повече обичам навънка да тренирам. Там, където живеем, възможност има хълки, някакви такива неща, нали, мога и навън да, да правя тренировка, само сега, когато времето вече, нали, наистина позволява. Да. Защото да. последното нещо, което човек иска е, нали, след дълъг работен ден да се забие в Някаква зала и нали, там ти диша пърхуляки. Нали, Не го изключвам, но обичам да разнообразявам като цяло. Добре, имаш ли тип мъже, който харесваш? А, тип не, но има черти, които са важни за мен в един мъж. А, едно, едната такава черта е той да е интелигентен. Нали, защото когато един мъж е интелигентен, той носи много други черти със себе си в пакет. Тоест, той е забавен. Защото когато един човек е интелигентен, той знае как да се шегува, има чувство за хумор, а, може да те разбира много добре. А, също така е лишен от голяма част от комплексите, които така, не е малко мъже носят. Така че най-важното е да бъде интелигентен за мен, да може да, да, те размива и да може да те разбира. И разбира се, трябва да има химия, но тя, за мен химията идва някъде по трасето. Нали, първо се свързвам интелектуално с човека, моят мозък казва, а, тук мога да си говориш този човек, нали? И вече след това тръгва всичко останало при мен. Тоест сега, ако някой те гледа и се те хареса и иска да се свърже с тебе... Ще <сължа> го питам колко колко ти... 8 по 4 пъти. по-сложно, малко, по-сложно. ако ти пише, <сължа> как ще ти покаже, че е интелигентен? Ами, предполагам, по начина по който ми пише. Ако, примерно, е задъра копара. Бепче. Бепче, да. <laughs> това е ударното. да това вече ще си помислиш, може би ще дадеш шанс. <laughs> Тук веднага давам шанс, просто от такова високо ниво на, на интелект няма как да го подмина. Пишат ли ти много мъже? Пишат. Кое е повече мъжете или жените в случая? Така, че има отзвуки от жените, които сте харесали като характер да, и образ. Всяка жени. Всяка жени са повече? Да. Което за мен е всъщност е комплимент. А има ли мъже, които оценяват така, ти казват, има, ти да. си? И много ми казаха, аз гледам на нали, на само заради теб нали, тата, та, та, та. Така че има, дано, наистина за мен е комплимент, че жени ми пишат. И те ми пишат хубави неща. Защото знаете, че при жените злобата е по-голяма. Нали, жена към жена и мъж към жена е различно. <сък> е ти като няма преизвикваш злоба, нормално да Ами е защо? Някой може да си каже, примерно аз не изглеждам като нея. Примерно. Има, има много такива. И да, ме да. нахейти. Нали? Или да ми напиша. Не, не, не. <сък> нали, така че има хейти от жени, но към мен няма. А на лично някой е писал ли ти е хейт? Ми то от много странно дали ще за какво да ти пишат всъщност. Не, не, не бих казала. Браво. На теб си ти писали. Ме сме спуквали, ама. <сък> Аз не си представям, ти като не даваш причина, ти пишат хейт, няма за какво да не, ти, ти пишат. нали, така хейт спрямо, нали, Първо, като покажа някой, да си държи вилицата, ама това е друго. Да. За мен като човек, не, не бих казала. Няма. Е аз съм така душичка. Какво ме хейтиш? <същ> да, да, именно, точно така. Какво да ми хейтиш? Може само да ми завиждаш нещо. <същ> <същ> но... <същ> Добре, а за момичетата, според те, коя най-много би си паснала с, с а Алек? С Алек ли? Да. Може би надежда. Тя ли ти е фаворитка на нея ли го пожелаваш, ако си пристрастна Надежда на ми е прият... В смисъл, аз се запознах с нея вътре в къщата и си станахме приятелки, нали? Най-малкото имаме сходен начин на мислене, бяхме в една стая, подкрепяхме се една друга и в момента, в който аз излезнах, аз исках тя да, да бъде тази, която да стигне най-далеч. Така че за мен е тя... Кажи ни повече за нея като човек. Каквото виждаш на екрана, това е тя. тя. Всички я харесват? Ами тя е човек, който лесно може да хареса, защото е много искрена и много истинска. Тя няма, тя няма някаква, как да ти кажа, скрита адженда. Тя влиза и е себе си. Ами, тя не показва някакви лоши неща по принцип. Да, и характера абсолютно. си показва... Това също то е адекватно. Много я оприличават с Магдалена. За Магдалена какво Може би какво в началото оприличаваха. Да, да. Ами те са много, защо да ги оприличават? Те само какво, защото са руси? Визуално <laughs> като, като цяло в началото много ги оприличаваха, най-вероятно да, защото са руси, защото са високи, може би, стройни. Може би и някакви такива първоначални белези, като височина и да. нали, цвят на коса, но те са полюсно различни характери. Да няма, няма допирна точка. Може би единствената да им допирна точка е Алек. Нищо друго. Те са много различни. Добре. Кажи ни повече за Магдалена. Доколко я познаваш? Магдалена не я познава много. Нали, няма как да, <към> договоря за нея каквото и да е, но за мен ако трябва да я сравня с надежда, нали? надежда някакси и я усещам по... много по-истинска и много по естествена Тя надежда не мисли какво ще говори нали, на нея. Просто те си идват нещата и то се вижда по начина по който говори с Алек, начина по който той гледа. Там изглежда много непринудена цялата, цялата атмосфера. Докато при Магдалена имам чувство, че нали, това е мое лично наблюдение, някакси малко по-фалшиви ми изглеждат нещата. Май Масо, да, които идват. сега не знам, може, нали, просто някакси не може толкова бързо да ускориш емоционално към човек, който виждаш за първи път. Да. Нали, малко, освен ако не е някаква хипермега влюбчива, нали, но тя самата казва, че има проблеми с доверието. Така че по-скоро смятам, че е малко там преекспонирано нали, поведението и държанието. И докато при надежда ми изглеждам някакво такова супер фриволно. Нали, тя си е. Тя взима си го, дърпа си го да си го целу, не казва. Нали. Аз не искам да съм приятелка с теб. Искам нещо повече. И това е супер, естествено. Да, доста готина беше и между другото много биха си подхождали. Да, и аз така мисля. А, има ли много момичета, които са влезли за да си направят популярност, а не да се влюбят? Няма да те питаме кои, защото. Ами, аз оставам с такива впечатления, да, защото а, по мои наблюдения, нали, много малко момичета, даже не знам кои, освен мен и може би Надежда, наистина са се интересували от това как се чувства елег вътре. И нали. Виктория, сигурно. сигурно. <същ> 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 Но в един момент просто цялото това нещо се превърна в един спид дейтинг. Да, абсолютно. Спид нали. Спидрам цялата връзка. И никой не го човек как ще Тя го взима, ела дивана, елана, елана, елана. И никой не <същ> разбираше, защото всяка иска да си вземе времето, да го хване там, да го целува. Нали, и затова си мисля, че в един момент просто някои момичета се самозабравиха нали, в... с идеята нали, да имат повече време с него, да покажат себе си, отколкото да научат повече за него. И както снощи казаха, да си развият бизнеса. Еми каквото да, да си развият бизнеса, ако искаш, но не видях такива разговори, поне когато аз бях там, където някой каже бе, але как си, добре ли си, имаш ли нужда от нещо тук. Нали, сяка го дърпа и почва да е, там. Той да го трудно ще се оплача, Алек, по принцип, такава ситуация. Ми защо? Защо не попиташ един мъж как се чувства и как се справя с напрежението? Той човек. Той мъж няма право на такива неща. И защо да няма право? Ти ако ми кажеш. Съгласен съм, съгласен съм с теб, разбив. Приятно ми е с теб, нали, не мога да скрия, че ми е много натоварено, но така както си говоря с теб, ми е окей, защо да не го кажеш. Това е хубав подход към него и той с ще бъде очарован от това, нещо така, че нормално. Така че това сам, не, че... не го видях. Видях Ей. просто, нали, се едно нали, голяма част от момичетата, всяко имаше нещо на дневен ред, което искаше да му каже. Дали ще е какво станало на лодката, дали за хармониката, дали за нещо друго. Нали? В един момент те се научиваха отиваха да му се изповядат на този човек. Това беше някой изповедалния на това диванче. И никой не се интересува от него, така ли? Ами така го усетих, да. Никой не каза, бе, брат. Мале горки. Как си, вратленце? А, неговата задача да? е много сложна. Много е сложна. То на първия ден ти притесняваше ли се, когато влизаше? Да, разбира се. Всички Кът... се притеснявахме. И най-много се притеснявах да не падна там на уния камъни, защото трябваше да минаваме по ние камъни. Да. Столько, че Стигнахме так. до изучи да. нарочно поставени. Не, но да. Необмислено е. Това създаваше допълнително притеснение, нали? Защото все пак малко трудно, но да, притеснявах се. Алекс, сигурно най-много се е притеснявал Гуркия. Да. Нормално. Постави си на негово място. Да. Седиш някъде, изведнъж една лимузина спира 20 плюс пъти и всеки път за нас някакъв там пожарогасител или не знам с някакъв маркучли. Влиза така. После някой друга с някакви нали, сливи или череш или не знам yeah. какво бяха там. И ти в един момент си... Това кога ще свърши, нали? Аз просто вече искам да си почина. Така че на него не му е лесно. Много ми е интересно дали в реалния живот близките на Алек му казват Сашо. Казват му, казват му, аз бях на от ще дам. Бях при един, едно заведение за фастфуд. И те знаят, че се интересувам от реалните формати, че коментираме и почват да ми говорят за Сашо и за Сашко. И аз наистина не познавам такъв човек. И се оказва, че става въпрос за него в последствие. то най-вероятно, да. Вие бяхте свикнали с Алек, предполагам, не ви е било друго на yeah, Куинаговата. Yeah. Алек, да. Никой не му е казвал Сашко. Сашо, може да има някакви подиграфи, според не знам малко. Може да съм чувал някъде в далечината. <laughs> Добре, за, а, за сестрите. Наистина да. ли разбрахте тогава, че сестри или сте знаели. Аз разбрах буквално тогава, за това смисъл. Не знаех. И как uh, ти се стори? Очакваш ли се много? Личеш ли си казвате, а, ама може, вярно. Ами аз поръщу, те казаха, имаме нещо да ви казваме. И аз викам сега пък, кво? И не ми мина през че може да е нещо такова. Но бях шокирана, да, определено. Много голям шок беше. Личеше ли си, че са били сестри от преди това? Сякаш колко са за мен лично не, защото моя фокус не е бил върху тях. Нали, mm -hmm. Моят фокус беше върху това, как да си намирам начин да прекарам време с Салик. Не бях толкова фокусирана върху, нали тях. Но после, тъй като казах, че сестри, казах, май верно си приличен, май верно има нещо. Нали, ако не ми го бях казал, нямаше да го. Да, между другото, ние също го виждаме тук, защото го знаем, нали, реално от телевизията, но ако сме там, надали, ние ще хванем. Сащо, ние ти чест минем къл, защото си мина през закошват, кой ще каже, по дяволи две сестри, да влизат. Това е пълен абсурд. Стана тенденция в реалити форматите влиза от брата да влизат брати и в принцип. Да. <сълт> и ми ето. Ти колко гледаш реалити формати? Телевизия, като цяло. Почти не гледам, честно казвам. Имаше някой много труден момент от там, де... Примерно, няко... <сълт> тръгването. Тръгването със сигурност. Не, защото аз не бях готова да си тръгна. Това им беше трудно. Какво друго им беше трудно? Добре, не ги мисли трудно. <съща> кое, кое, кое ти беше много забавно или много готино, много запомнящо се? Кой ще ти е спомена, който винаги първо ще ти изникне, когато се сещаш за аргена за някой положителен? Може би не. Така най-хубавия спомен, който ми остава е приятелството ми с надежда, всъщност. Тъй като не съм предполагала, че в една такава среда можеш наистина да, да срещнеш човек, който да ти бъде приятел и в живота. Дали, защото вътре знаеме, всеки се прикача към някой, търси някакъв отбор, дали, но при нас не имало такова нещо. И може би това ми е така нещо много хубаво. Комуникирате ли се сега в ежедневието постоянно? Да, комуникирам. Тя сега. в София ли живее? Да. <сълт> как се чудиш направо. Не <сълт> може да има някои неща, които... Да, да, да. да, Стави, да Стави. Постави, постави. малко какво да питам. За телефоните. Как се чувстваше без телефон вътре? Ами ти свикваш човек, защото в началото си казваш, аз как ще живея без телефон. Обаче после ти нямаш време дори да мислиш за този телефон. Толкова е динамично, постоянно се снимат някакви неща. ти единството нещо, което гледаш да направиш е да се изкъпеш. Нали? И да легнеш да спиш. Ти нямаш физическото време за нищо останало. Така че в момента тотално забравяш за това нещо. Да, може би на моменти се нали, за близките ти и така нататък, но като цяло забравяш за телефона. Много е яко, между другото. Ние, ние сме го изживяли, знаем за да? кой. После като хванеш телефона, се нужда. Какво да правя с него? Да, да, да. И го гледам и викам, какво да правя с този телефон? Нали? Няма, първо, бързо се закачваш за него след като да, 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 после като да Аз Да, на кой се обаждам? Кой по да ми е писал да е важно? Нали, в първи момент си така. И после викаш, абе, я се върни нали, към, реалния свят. Бе, като си го отключила, съм сигурен, че е така е правил. Тън, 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 тън. Е, правеше. да, защото, нали, все пак само близките ми знаеха, че влизам в предаването. Имаше много хора, къде си какво ставаш, що не ми отговаряш. Но... успява си да запазиш така. Ей, ми е редно. Да, браво. Добре, и мисля, че един последен въпрос да те питам. А, ако беше спечелила, примерно, щеше ли да ти кофти да си с Алек и да знаеш, че <сълнава> се е целувал с всичките ти познати там? Тя буквално с всички. То това се случва в реалния живот. В смисъл, аз не мисля, че съществува мъж, който преди това не е целувал никой. Е, да, ма не ма, е чак така. Не е на чак вечер то... по 4 или 5. То не е до е, 4 цъвки. или 5. Четири имаше. Ма то не е до бройката цувки, да знаеш, че в момента на твоето занимаване има от други, които и те са получавали същото нещо. И ми човека как да избере? Е, да, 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 да е това да. от самия формат. Е, е, добре, абсолютно... приеме, че няма типу, като да ти пука толкова. няма проблеми. Няма проблеми. Проблем. Ти, що се очудваш за четирите, имаше 4. А, защото не си спомням кое е било, ама Когато се с Християна, Виктория, Мария и. Още някой. Това не е тогава. Цувката с Християна не беше много. Да, нищо да е пак. Но да, ако го караме на брой целувки, да. Да, шампион, между другото. <съпи> от от, от, от И <съпи> <от, от съпи> <No, no>. <съпи> може човека така да си изкарва напрежението, сега откъде знаеш. Да, може, може си да си го Да се разтоварва. Добре, еми много ти благодарим, че Аз ни гостува. Имаше нещо друго, което искаш да кажеш, което не си си казала ти, най-вероятно вече си казала на, всяка пет места, но все пак. Към аудиторията, ако искаш да се обърнеш, ако не може скоро да, ако трябва да се обърна към аудиторията или към тези, които гледат такъв тип реалитита, бих искала да им дам съвет как да кажа, да... да не приемат всичко за чиста монета, това, което виждат. И винаги така да гледат да, живот, да живеят живота си по начин, по който да има стойност. И да знаят, че не всичко е на всяка цена, защото един ден си известен, един ден не си. И много важно е да не забравяш хората, които винаги са били до теб и винаги са те подкрепили. Така че това бих казала. Хората наистина да бъдат себе си, да следват мечтите си, да се предизвикват, когато усетят, че така много са забили на едно място, да си учат уроците, но да не забравят кой е бил до тях. Много хубави думи, браво. Така, да, благодарим ти още Може ли веднъж. Оскар да, Оскар е, че ще оставим инстаграмът ти долу в описанието и хората, ако се интересуват от а, етикет, могат да последват Криси. персона. Надяваме се да ви е харесало всички, които сте стигнали до тук. Ако сте стигнали до тук, благодарим ти още веднъж. Аз ви благодаря. Чао, до нови срещи!